Здравейте, представяме Audi A4 2007 автоматик S-Line изпълнение. Без абсолютно никакви забележки по салона карусера. Здравейте на всички, представям ви Hyundai Tucson 1.7 дизел с всички възможни екстри в перфектно визуално и техническо състояние. Здравейте, представям Ford B-Max 1.4 бензин газ. Титаниум изпълнение с старт-стоп, безключово отключване и заключване, газово. Hyundai 30 1.4 дизел, перфектно визуално техническо състояние, без абсолютно никакви забележки. Много приятна и много икономична кола. Среден разход 5 на 100 за верига. Здравейте, представям Шкода Ромстер 1.2 бензин автоматик с навигация и камера за заден ход. Колата е рядък модел автоматик, модел Scout с раздув. Здравейте, представям Ford Focus 1.6 бензин газ. Перфектно визуално техническо състояние колата, носи от Италия с газов инжекцион BRC, монтиран в Италия. Здравейте, представим BMW 320 дизел 163 коня с кожен салон, навигация и камера за заден ход 6 скорости. Здравейте, представяме Citroen C4 Cactus, нос от Франция, перфектно визуално техническо състояние с всички. Здравейте, представим BMW 120 дизел M пакет, фейслифт модел 2011 година накрая. Перфектно визуално техническо състояние. BMW 120 дизел, перфектно визуално техническо състояние. Реални километри, един собственик, нос от Германия. Само за цените на марката BMW, икономичен и практичен автомобил. Здравейте, представям Citroen C4 двойка дизел, перфектно състояние, HD мотор, бяла перла, панорама, кожен салон, подгряване и вентилация на седалките. Opel Astra 2017 година, всички възможни екстри, перфектно визуално и техническо състояние.